Здравейте! Надявам се, че сте в добро здраве и настроение, както винаги. Днеска ще обърнем внимание на пазарната стойност на всички предприятия в световен мащаб, които са листнати на борсите. Абсолютно всичките. Затова има една статистика графика. Отдолу ще сложа под видеото, разбира се, линка да го разгледате сами. И така, да почваме. Така, виждате тук заглавието е Marktkapitalisierung der börsennotierten Unternehmen weltweit von 1980 bis 2019, което означава пазарната стойност на всички предприятия в световен мащаб, листнати на борсата от 1980 до 2019 година. Понеже дата за 2020 още не са излезнали, но ние горе-долу имаме някакви очаквания, нали? И така, виждаме, че това е в милиарди. Това са, представете си в момента, нали, както е 43 с 12 нули, което представлява всъщност тези 43 271 милиарда е общата стойност, нали, на предприятията 2019 година. Като виждаме, че най-високата стойност е била 2017 година, след това вече 2018 е по-слаба малко, но виждаме вече при появата, нали, на вируса или нали, на тази криза в момента. Нали, пазара се е свил почти на половина от 2017 година и в момента очакваме за 2020 да бъде на половината на 2019. Така, което правим, нали, свиване на пазара за 3 години 75%. Сами предполагам, може да си направите някои изводи. Така. По случая съм написал и стихотворение, което се казва Пазарна стойност. Финансите се свиха, борсите последваха изящно кривата на сривът. И така направих изкусно с моите деца хвърчило от ценните книжа. На поляната до хълмът за последен път видях акциите да полетат. Благодаря. Останете здрави.